Ще изгледи и нещо да кажа. А не, че Матеас да каже, се стане. Здрасти! Ние сме завършили, айди да. Ние добро, маймуни! Брате, то 10. Брате, се сетеш в прошло, брате? Е, ело го. Брате, по 10. Дишите люди, що е, кой е прък? Где си бил? Бил си им сон, да, ако са ти си 50 часа. Ние си прошло, ако пред нас. А да, я от люди па журио са, става ми. Не разумем. Смотрите. Ай, не, ай, виж, шкаш. Добре, брат. Дейци сте, я, им. Съм напити. Айде, ама, може малко ближе. Чао. Ей, е, па не му говориш, чути. Ей, леси, бъде. Страдиш. Нищо трябва да знаеш, че попълна по физи. Ви? Че сме на баски. Но брат, много писат съм тук. Пиша нещо да пиша, брат. Не, не, бързо ти пребача, ти искам. Трябва да ви ям два, скъм. Не, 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 не